прочети 23 или отиди в затвора за 30 години. Торнадо Кеш добавя, е добавен в листата с санкции на Съединените американски щати и са блокирани 437 милиона долара във вид на активи. Какво е OFAC и какви са санкциите и какво означава това за DeFi? OFAC е Office of Foreign Asset Control. Частта на правителство, която занимава с контрола на чужди активи. Само като прочета контрола на чужди активи, направо заболява главата. Та. Те решават чисто и просто какви санкции да бъдат създадени и срещу кого. Срещу индивиди хора, големи терористични организации, такива, които помагат да са отвличат хора, финансовия, политически елит и други държави, които се смятат за лоши къмто смятат за лоши къмто Америка. OFAC прави така, че американците да не могат легално да вършат бизнес с държавата Куба, Иран, Ирак, Северна Корея и така нататък, без правителство да е одобрил да внасят или изнасят стока от там, да им продават нещо или каквото да било. OFAC държи една листа специално с цел, специална листа с държави и определени имена дори на хора, а не само държави. На 8 август 2022 година Торнадо Кеш и всичките Ethereum портфели, които са асоциирани с Торнадо Кеш, което Торнадо Кеш, какво е Торнадо Кеш, е миксър. Изпращаш един етер и той го връща на друг адрес, на който си му посочил, но идеята, тъй като много хора го правят, накрая се губи връзката между кой адрес кой е. Съответно, всичките Ethereum портфели, асоциирани с Торнадо Кеш, и всичките умни договори, асоциирани с Торнадо Кеш, са добавени на OFAC листата. Всички Торнадо Кеш блокирани адреси, които не могат да се използват от хора в щатите, включително и техните Gitcoin Grants Wallet. Не знам какво е това Gitcoin Grants Wallet. Явно е някакво такова за спонсориране на такова и на иновации. И те и всичките, значи техните адреси с 437 милиона стейблкони и Ethereum и RAP Bitcoin и така нататък са блокирани. Ето ги адресите: Etherscan Label, Donation Address, Proxy, Gitcoin Grant, Router, 1000 USDC Contract, 100 USDC Contract, 100 DAI Contract, 100 ETH Contract, не знам си колко, 10 RAP Bitcoин Contract. А това най-вероятно е на Торнадо Кеш различните договори, които колко трябва да изпращаш, по 1 биткоин, 0,1 биткоина, 10 биткоина, 100 000 дай, 5 милиона дай, за на различно ниво, колко си богат, толкова тако, толкова да пращаш. Така. И незаконно е за който и да било човек в Съединените американски щати да търгува, прави каквито и да било икономически транзакции или други неща с който и да е човек или компания или държава в тази листа. И в момента в тази листа е вкаран и Торнадо Кеш. Човек, живееш в щатите или гражданин, или живееш там, или компания в Съединените американски щати, им е забранено. Така. Данъци, как се казва, глоби, най-различни наказания могат да стигнат до няколко милиона долара. Най-голямата глоба срещу човек, която може да се сложи по тая такова, е 330 000 долара, както и да се заключат в затвора до 30 години подред. Other dealings, има такъв текст вътре в документа, където казват просто и други, нали? Е доста общо казан. Правителството заявява, че ако свалиш софтуерен пач от някой, който е в листата, също се смята за нарушаване. В момента най-вероятно е нелегално човек в щатите дори да посети сайта на Торнадо Кеш. Представете ли си?
Нелегално е да отвориш определен сайт. За да бъдат тези блокировка, за да бъде на момента в сила. Значи, RAP, Bitcoin, USDC, USDT и така нататък. Тъй като са централизирани токени върху Ether мрежата, най-вероятно компаниите за RAP, Bitcoin, USDC и USDT, Tether и Circle, ще пачнат умните си договори, за да забранят определените адреси да местят каквото и да било. USDC-то ти може да бъде замразено на нивото на умния договор, който създава USDC. Тук има 81 баннати адреса. Вау! Които има от 4 милиона USDC. USDT-то също може да бъде блекнистото върху Етериума на ниво умен договор. И може и тук пак да видиш банните адреси. RAP Bitcoin се създава от BitGo компанията. И тя е базирана в Саут Дакота, щат на Нью Йорк и в Нью Йорк. Щат на щатите и в Нью Йорк. Те трябва задължително да се подчинят на OFAC санкциите или ще бъдат губени за милиони долари и ще бъдат вкарани в затвора техните директори. Съответно, очакваме те да забранят възможността да изкараш биткоин от Wrapped Bitcoin в истински биткоин върху биткоин мрежата и съответно хикста брой Wrapped биткоина ще станат кухи, без никаква стойност тях. Тези, които са ликвидити провайдери, най-вероятно ще станат бакхолдери, защото техният RAP биткоин ще бъде такован. Особено ако не си изкарат ликвидността от DEX-а на момента. Право в момента се чуя дали не си изкарам и аз такова, докато учу ми това нещо. Какво означава това на тема Ethereum? Миньори и стейкъри и така нататък. Няма легален прецедент в момента, но това, което е най-вероятно желателно, е да се подготвиш с твоите адвокати. Най-вероятно ще има нарушения на санкциите на OFAC, ако миньорите валидират транзакции с Ethereum блокове, които съществуват вътре в тях, транзакции на един или повече от Ethereum адресите, които са блокирани. Но как точно те ще накарат миньорите да не ги купаят тия блокове, все още не е ясно. Това, което може да очакваме е, че Ethereum клиентите, софтуера им, ще бъде апдейтнат с опция дали да купаеш или да не купаеш, нали, валидираш тези адреси, в които, нали, са санкционираните койни, за да не нарушаваш правилата. Транзакционната цензура не е нещо, което по принцип е често се случва. Но това, което може да очакваме, е, че големите US купачи, стейкъри, ще се подчинят на правителството. В момента може да бъде рисковано, ако който и да бил базиран в щатите фонд, инвестира в Ethereum Proof of Stake и волтва за блокове, които съдържат такива нелегални транзакции, тъй като това може да бъде нелегална дейност. Така че това, което може да очакваме, е или тези големи американски бизнеси да вземат под предвид това и да вземат действия, или чисто и просто се изместят извън щатите. Централизираните борси, пък съответно това, което може да очакваме, е да използват Chainalysis софтуера и да блокират, както и да докладват всички потребители, които правят транзакции с тези портфели. С други думи, ако някой депозира върху Coinbase, върху Kraken, върху не знам с какво, койни, които са от тези блоклинци на тия адреси от Tornado Cash, да бъдат на момента иззети парите. Това означава, че всеки, който тегли пари от Tornado Cash и се опита да ги закара до централизирана борса в щатите, най-вероятно ще му вземат парите.
Небазираните в Съединените американски щати офиси на екшенджовете се водят напълно отделни фирми. Но може да се гледа на тях като на де-факто бранчове на щатската компания. Съответно, екшенджове най-вероятно ще направят така, че и чуждите им бранчове, примерно в Европа, в Азия, не знам с какво, офиси, и те да следват тези правила и тези санкции. Като цяло, Съединените американски щати са в готовност да използват на най-високо ниво икономически санкции, които обикновено са запазени само единствено за чужди сили и много опасни хора срещу един продукт, който ти дава анонимност в крипто. Тъй като Торнадо Кеш, той сам по себе си не прави нищо нелегално. Той ни убива хора, той ни краде пари, той ни знам си какво. Чисто и просто разменя монетите по различни адреси и се губи нишката, кой адрес е твоя. Ако си човек в Съединените американски щати, ако ти днеска действаш с Торнадо Кеш, най-вероятно ти вършиш нещо нелегално. Включително и ако правиш гиткоин донации, включително ако работиш за проект, включително ако свалиш техния софтуер и го използваш, ако посетиш техния сайт, ако депозираш или теглиш койни от този умен договор. Всички активи на Торнадо Кеш къмто 8 август са зачеркнати, че са лоши. Tether, Circle и BitGo ще откажат да ти дадат парите. Това е, приключвам го тук. Тая тема. Лудница.